Вземеш, та игра вече стача. Признавам се. Та игра.
и това иска. Да, тя иска и какво. Thank you.
9 за една игра.
вчера ми коментирал.
няма да е.
пълен преди това. Аз гледах дърва. Казах, че ще се лови. Днес
чакай, то това е ново, бе. Тук нямаш ОВР. I go to the center of DC and check this. What does it matter?